След кървавата баня оцелява единствено съпругата на стрелеца, 36-годишната Гергана. Мъжът ѝ се опитва да убие и нея, но само я ранява в ръката. Жената на бегом се измъква от къщата и се добира до полицията. Полицаите, които са били в участъка, са ѝ оказали първа помощ, натварили се на извиканата линейка. Когато отиват в къщата, където е станало деянието, намират детето прострелено починало и впоследствие се установява, че извършител на деянието също е починал. След като убива детето си, бащата Камен Славов се прострелва в главата. Никой от роднините и съседите няма обяснение каква е причината за трагедията. Камен не бил скандалджия и никога не са виждали съпрузите да се карат. Пълна изненада. Иначе го познавам отдавна. Тихо момче. Изобщо неочаквано. Не знам. От никого такива коментари не съм чула да са имали проблеми в семейството. Като ходиме в банката, любезен, не съм чула нещо да имат проблеми. Основната версия, по която работи полицията, е, че семейството е имало натрупани дългове и от частни лица, и от кредитни институции. Не до сега не е имало проблеми. Знае, че живеят крайно ограничено, да не казваме бедно, но имали са парични проблеми. Доколкото ми е известно, грижал се е за по-големия си брат, който е в инвалидна количка, заедно с сестрата. Другите всички факти, версии, коментари, които са подлежат на проверка. Ранената съпруга е настанена в болницата в Търговище. Опасно за живота и няма.